Ударете едно пиле на този лайк бутон, ако искате двамата скамазия в пакта да подчиняват всичко. Ще го оправим. Бомба. Да, да. Така не да има бомба. Ой, Ники, това наше. Трудови заполуки, човек. Оу, това не беше предвидено. Попаднахме тук. Изтърваме коня. Изтърваме коня с това. Влизаме. Чикър. Тум. А, виж, може да се кача по леглата. What? What? Ето, това е това скамазията. Дами и господа, здравейте и добре дошли в поредният епизод на... Пакта. Пакта, да. Не сме били тук от 20 000 години като цяло. И това сме виновни. Ние сме най-лошите създания. Живели някога. Ние сме тежки скамази, лоши скамази. Но, днес имаме бруталистични планове. А именно, ще разгледаме какво се случва в ето този нови апдейт 1.12. Това е вторият релиз. И има нови блокове, раути, за които Никича ще ви каже повече. Както знаете, вече са обновени всичките цветове на вълни, на раути. Аз те преследам. И общо взето, има и теракот, вече няма клей. Както знаете, има теракот, има нови видове теракот, но отстоя има легла, всички тия глупости, сега ще ги тестваме. Mm-hmm. Колко е възможно да ги направим. Чей, в момента летим по соката. Опа, къде сме? Упърка се GPS-а наляво надясно. Тук между другото фризи, че беше започнал нещо малко по-насам. О да, виж, тук е какво става. Штойнговица. А да, виж, той ще го направи фризиче. Ау, забих се в страната малко аз. Не зарежда чунковете малко и не знам къде е спаун. Само, следвай ме. Та, все още между другото има клеовица. Ой, чай, че летим в различни посоки. Видяхте. Що е инкле? Та, все още си има клей, но има друг вид клей. А именно модифицираната версия, която е именно теракота. Така че може да си облепите банята в плочки, тежък теракот. Скамаз грес и така нататък. Скамаз грес. И така ще се казва нашата марка за теракот. И нормалния клей се казва теракот, а другия се казваше по някакъв специфичен начин. What? Така ли? Аз това не съм го запалясал. Та, не сме спойвали като цяло новите снапшоти и нямаме идея какво има в тях, само основно за тези цветове. Знаем също така, че има и петиции. На тези неща ще ги... Аз съм тук да го късна и в някакъв парк, който между другото е нов. Не съм го виждал преди. What is that? Това е нещо ново. Паркирин. Паркирин, тежък паркирин. Нащо, нещо. Пуповицата. Виж, даже цветът е пораснало, това ви гарантира, че скамазните торове са най-качествените торове, които някакъв може да си купите. Само дай внимание да стъпваме и така много в те отпадъчни, защото може да има холера. Ето виж, тук холера. Има малко клей, например, и то се казва... Да, взем клеовицата. Теракотния, бе. Ауа, да, теракот. Това е найс. Теракота. Теракотовицата. Това не съм го забелязал преди, мисля, че преди беше изцяло клей. Опа, така има бомба. Да, да. Така надолу има бомба. Нека, не думаме тук, защото може да стане алахак барня. Но, нека съберем новите материали. Мисля, че тук в пак мартовицата има разни блокове, с които може да си поиграем. Искам да видя как изглеждат тези новите оцветените легла, също така малко теракотовици и така нататък. Новите теракотовици са брутални. Ехто, фризи, бе! Къде си подправил килимите тук да висят? Висят да старчат. Трябва да открием човека, който ми скамази така доста редовно ракетки. Мога да го поплеснем малко така, да си знае. Ще бъде открит. Та, това са част от новите теракотни, които изглеждат бруталистично между другото, особено в комбинация. Аз си поиграх малко с тях и ще ти покажа после как изглеждат, когато са наредени. Смятам, че изглеждат наистина много яко. Да, зверски са. Много добри. Особено имам от другите скамазии, които между другото не съм виждал изпечени. Не съм виждал оранжев. Опа, чакай, то е дърво! И тези трите цвята мисля, че не съм ги виждал изпечени. И ще е интересно да видим как изглеждат те. Тук е една печка, ако искаш, може да ги пекнем. Пекнем. Да направим тук печени скамазии. Скамазки.
Добре. Ще сложа по едно блокчето тук. Е така, Stoink. Няма още цветове, които може да спробваме всъщност. А това... О, лад, виж! Това кое е шарен! Holy Stoinks! Yeah. О, това е яко! Това е яко, наистина. Мене ме кеф. О, това в някои ситуации би изглеждало много яко. Добре, нека сложа още няколко такива. Това беше оранжевия клей, нали? Нека сложа още три. Yeah. Заради как ще изглежда едно кръгче. И това тук е белия клей, който... Слежа така. Не е лошо също. Шарен има къде там. Дап. Мене много ми хареса това оранжевия между другото. Да, оранжевия е супер. Това ще има някакви риби. Да, нищо такова. Оп, я, как се подрежат само. Е така, да. И Stoinks-и. Не знам как се подрежат тези работи. Айде бе. Аха. Та, да, има някаква шарка. Определено. Ядем с другите две. О, човек. Начинът на подрежане на тези блокове е под всякаква критика. Как поделите трябва да го служа това нещо? Ладно. Май, не можеш. Мога, ето. Ааа. Изглежда е яко между другото. Да, да, да. Това е като тези риби клонове и така. Stoinks. Получи. В кръг. Изглежда е яко. Шарен. Да, да. It's nice. Такъв в пот може да стане много яко. О, да, човек в пот. Може да се... За много скъм мази. Много големи скъм мази. Но аз предам сега да отидем към спауна, защото там ни очаква една скамазия. Е, господи скамаз, мисля, че сме готови с блоковиците. Да, мисля, че събрахме тежки блоковици и бои, с които може да демонстрираме всичко ново в този този нов снапшот. Аз между другото си спомних, че така или иначе не съм подреждал от тези новите блокове, не съм правил някакви... патерни, някакви формички с тях. Първоначално идеята ми беше тук на тази сграда, тази гигантска скъма сграда, да направя някакви подобни работи, да наредя теракота за пот, но така и не стигна до там. Затова, това ще го направим по-нататък, но аз ти предам да отидем към спаун и да започнем едно скъма с шопе. Айде, скъм и да разгледаме всички нови цветни работи в този снапшот. Дай сега да видим теракотните, ти кои си взел? Аз при мен имам синьо, черно, това което го показахме вече и да. Сиво. Аз в мен имам маджента, имам жълто, имам светло синьо, имам light grey, също така имам lime и почти всички цветове. Мисля, че тези, които ти нямаш, аз ги имам, не знам, ще видим. Това прича е някакъв шурикен, гледай. Ооо, човек, това наистина е what? Да. Синия блок наистина е интересен. Ооо, синия блок е скамазен. Особено представям си го това в някакво помещение с черни стени. И някакви допълнителни сини детайли. Леле, това ще изглежда брутално. А тук виж това... Виж блокове. Размесено. Виж това светло синия. Я? Как изглежда? Уй, светло си изглежда си добре. Като някакъв вентилатор е. Да, тежка вентилаторовица. Обаче, криляна на всички блокове. Ако искаш да правиш тежка като площад, ето това. Я. Да видим. О, да. Това е... Това нещо е скамазия. Даже, ела с мен за малко. Не съм сигурен дали това нещо все още стои тук, но по последен спомен тук бях започнал да редя такива блоковици. И също тези блокове може да се правят супер интересните неща. Но, да имаме едно интересно нещо, което искам да направим сега, именно от светените легла. Това е нещо ново, за което сме се мечтали от супер много време. И абсолютно. Нека видим как се правят тези всъщност. Предполагам рецепта е като стандартното легло, само че се добавя някакво. Цветител нещо. Да не мерим така една крафтинг тейбловица. Ето я. Аз имам вълна в себе си, така че... Добре, аз тук някъде трябва да имам дърво по принцип. И аз имам дърво, не се притесняй. Добре, нямам дърво. Не се притеснявам. Так. Осигурил ето, всичко. Какво стана? Различен цвят вълна става. Ето сега примерно направих бяло легло. Тя че нямам къде го сложа. Е, тя че там има едни скамази. Едни извънземни. Те не са важни там в една лодка. А, да. Ето е бялото легло. О, бялото легло. Найс. А между другото, да. Дали може да отцветя примерно едно легло в друг цвят? Сложай така. Човек да, сможе. Да, бе. Ето лилаво легло. Това е найс. Ха, че си взема ще едно бяло и ще го направя жълто тога. Да, да, да. Спробваме. А, виж, само когато е... Само когато е бяло може да се отцвети. Жълто е много як човек.
Жълто е скамазия. Душия. Е, това много е приятно. Sweet dreams. Жълто е приятен цвят. Вече че покрихме почти всички нови блокове. Естествено има промяна в самата вълна. Ако имаш вълна от цветя на някаква, може да бойдисеш. Но те са минимални промени. Мисля, че в самия спектър на самия цвят е самата промяна. И мисля, че имаш някаква промяна в текстурата. Ето това пускаме на цвета. Другото са конкретовиците, които сте виждали вече сигурно един газалион пъти. Да, виж колко по-светло е вълната от преди. Много по-много по-ярки цветове и много по-наситени. Да, това е яко. Мене ми харесва. Да, да, да. Имахме нужда от такава яркота. Определено, яркост. Това е интересен апдейт, защото имаме супер много цветове вече в играта, с които може да си играем. Е, така, тук виж колко добър контраст прави по-прията. Може да е пил хасковска вода и така да е излязло едно парченци. Оран, и така, штоинк. Днес, между другото, сме се подготвили с още една идея, господин Скамас, а именно да изградим Скамас шоп. Да, джобче за Скамас ще има ето тук. Джобче за Скамас, направо махаме ти основи. Всъщност, аз знаеш какво ти предлагам, да направим нещо кръгло. Добре. Да започнем примерно от някаква кръгловица и така. Ще служа от новите основи, защото тук ще ми дойде идеята. Да, примерно, правим нещо от сорта, някакъв кръг и го продължаваме нагоре. Да стане нещо като саксия. Само че отгоре ще има нещо малко по-скамазно. И уви, в момента разполагам само единствено с Undezit блокчета, така че ето ти половината. Трябваше да си подготвим малко камък, обаче бедни сме на камък в този сервер. И не разполагаме с подобни глизоти. Имам теракотня. Теракотня, да, тя между другото може да бъде много полезна в този случай. Добре, как правим джобче за скамас? Ще пробвам да направим нещо подобно и така, штрак. Чакай, тук имаш един екстра бок. Дап, видя го. Ти го щупи, нали? Да. И сега правим някаква скамазия от ето тук и така, штойк. Така ми как изглежда това. Може да се получи нещо интересно, определено. Чакай. Как се работи с Ender Pearl? Съвсем съм забрал. Най-вероятно ще има прибиване. Ой! Оп, добре. Perfection. Ето това е. Стана. Да. Аз ще пробвам да разнообразя долу с някакви теракотни ще сложа. Теракотни? Окей, пробвай. Аз ще пробвам да го направя като кръг от само. Така, тук имаме един блок. Тук може да сложим това. И така. За това като цяло е самото скеле, после ще разнообразим с различни цветове и скамази и всичко. Йоп. Я да видим как се лижда теракота. Ооо. Добре, но мога да си го представя човек, цялата сграда от такива неща. Дали ще е интересно според теб? Дай да видим. Ще слагаме и така на рандомец. Добре, мога да слагаме така на случайни места, да точно. О, човек, това може да изглежда много скамазно между другото. Трябва да мислим откъде всъщност ще е самия вход. Аз предлагам, е така да се оставя така място, да са входовицата. Направим така една скамазия. Тук това дърво го слагам временно, обаче примерно тук ще има някакъв навес. И ще има тежки скамазия отгоре. Господин Скамаз, мисля, че сме готови с нашия капапас. И аз така мисля, защото... Отнеме така доста време, докато направим предната част на нашето шопен, но той изглежда ето така. Скамас шоп. Виждате, скамас шопа ни държи главите да се... Да, скамаза ни държи главите. Това са мини версии на нашите глави. Да. Общо за това. Общо за това. Тежки мини версии. Но сега, това е фасадата на сградата, която е напълно завършена, така ще изглежда тя. Както виждаме, тук има айрон барове и за тях има стъкла. Има различни капапасни. Не съм сигурен за тези циан блокчета дали тук има място, но ей, изглежда шировнително добре изглежда. Но сега е време да отделим малко време и любов за интериора. Така че нека влеземе тук и ти предавам да започнем с разчистването на тези скамази тук. Дъртни, мъртни и... Дъртни, мъртни, всичко ще бъде разчистено. Също така направих и един експеримент. Изпробвах ето тези скамази там горе. О, Ники, ти падаш! Трудови са полуки, човек. Бам! Да. Добре. Това спреш. И пак падаш. Добре, да ги разчистим и тея. И първоначално идеята ми беше да вкопаем нещо е тук надолу. Но
Какво мислиш ти по въпроса, Никич? Да вкопаем надолу. Да направим още един етаж, в който да бъде самото мазе. Мяре, аре да направим още етаж. Правим още един етаж. Е така, колко блокчета? Две? Ами, да, мисля, че две. Две би трябва да са предостатъчни. Всичката та лопата на сила е тук, штоинг. Цик, цик, цик. Да, скамазна лопата, прави цик, цик. Значи, с какво продължаваме? Като цяло трябва да измислим материал за пода. И нека се качи тук горе, качи се и ти. Почти да направим самото мазе. Трябва да променим самите стени. Но от какъв материал да бъде нашия пот? Чудих се между Dark Oak. Dark Oak, аз съм за Dark Oak. Дърво. Значи го правим от Dark Oak, окей. Да, да, да. Може да бавим нещо да, малко по-скамазно. Примерно на някакви трупи да има и така. Тя взема аз тук от често да събрахме с материали. Да, Dark я да ми също става какви други работи имаме. Та имаме Dark Oak-овица допълнителна. Пустак, че имаме Oak-овица, да. Супер. Да, окей, ще спробвам да направя нещо от сорта. Да има нещо като градия в пода. Може да изглежда добре, да изглежда старо едно такова, скамазно. Добре, нашия пот е почти готов. После ще добавя малко повече греди. Примерно да свържим и тя тук с камазиите. А, аз имам малко, имам 4. Имаш? Найс. А така поне. Добре, получи се нещо. Като добавяме и втория етаж. Между другото, това нещо ще има два етажа. И тук някъде ще почва втория. И аз си предлагам него да направим от хаос лабовици. Мисля, че ще е по-добре, ако първо направим самите стени. За целта ползваме конкрет паудеровица или директен конкрет. Направим конкрет, ще видим кой ще изглежда по-добре. И ще ги редуваме и така. Всъщност... Аз ще взема конкрет да видя как ще... Ти имаш ли вълна? Ето такъв чест има. Да. Ти не си я взел. Окей, слагаме ето такъв честа. Това изглежда интересно. Я да видим с вълната. Тя е малко по-света от свят. Я да видим. С текстура. Сакаш вълна, защото на другото му липсва текстура. Или може да комбинираме и вълна с такова. А, да, е това ми харесва вече. Вълна с такова, окей. Това ни е по-лесно за правене. Така, нека да махнем и тези камази тук. И то всъщност готовия конкрет е в теб, така че аз направо ще слагам вълната. Добре. Ще ги редуваме. Така. През едното харесва ли ти? Да, перфектно. Мисля, че стои много добре. Йоп. Ето като чупим, оп, цик. А, може да ми стигне към крида, бе. Стана ли чикър? Добре, те прозорци са малко странни, ще трябва да измислим нещо как да ги оправим. Аз всъщност се сетих. Така. Скамазията стана пълна, човек, с много яко изглежда. О, и особено как сложа и тези дървета, ако сложим някакви колони. А, такива колони ли? Да, масивни колони да има. Е, така, те са по-тъмни от останалите. Ей, тук едно блокче не ми стигна. Не всъщност някакво. На мен е бая между другото. Така че трябва да изфармя малко вълновица. За първо време сме добре. Добре, дай да видим сега как ще стане самия, как направим самия покрив. Защото не покрива, ами началото на втория етаж. Примерно ето така. Да, така е добре. Добре, в такъв случай го оставяме така и може да добавим още някакви колони дървени, примерно нещо от сорта. Покажа. Примерно е така и тук да се завърта после. Съвсем леко самата колона. Яре, как да изглежда това? Добре. Става на ниво ли? А не трябва ли да е същия тип дърво или... По презе. Добре, понеже са малко по-различни самите дървета. Ако сложим така олковица, а там спорусовица ще е най-дей по-тъмно. Докато по този начин се горе долу в един същи цветови диапазон, изглежда скамазно. Така че нека го оставим така. По презе. По принцип и не знам с какво се обърках. Ама по презе. Понеже и по принцип, да. Става по презе. Една селата по презе.
Идва се с штонговици, защото е по-преде. Добре. О, човек, с това наистина изглежда много яко. Да, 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 супер, супер яко шоповици направих. Ще добавим малко колония. Така не, не колония, ами гради малко по-нататък. Ще стане скамазия. Душия. Опа, чай, че да. Някой изпре толковиците. Трябва да сложим тежки факли. И да. Аз седих едно нещо е така, което ще направя отпред. Я да видим. Слагам едни торчовица и така. Тук има малко анвили. Плок, плок. Ааа, също са направили анвилите една идея по-малки. Но виж като държачки за това. Да, за торчовиците. Да, изглежда яко и според мен. Така че нека сложим тук на още едно място. Плак. Скъпи държачки. Да, доста скъпи между другото, колко 33 айрон отива някъде на една. Така че не са от най-ефтините. Но скамазни да си струват. Ой. О, да. Тук между другото доста добре почва да изглежда отвътре. Да, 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 отвътре изглежда бомбастично. Между другото, първоначалната ми идея беше самата стълба за втория етаж да бъде ето тук. Но... Нека не дали тя изобщо се събере с слабове. Защото може да се наложи да я направим от... стълби. Май ще се събере. Нека видим. Аз ще пусна тук основата. О, да, определено би трябвало да се събере между другото. Събира се. Събира се, става идеалише. Е така права. Цик, догоре. Тук даже виж има едно малко скамазно прозорче. Скамазията е пълна. Да, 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 много приятно. Така, штранк. И тук вече би трябвало да е втория етаж. О да, даже го надминахме компактен, малко. Компактен крафтинг отстрани. С едно честерионе. Да, да има. Компактният крафтинг е важен. И ето тук изземе директно на втория етаж. Като между другото и червеното на втория етаж, искам да ти чуя мнението за него. За мен е малко и. Я да видим. А тук са... О, много, много обичам такива компактни междуетажни пространства. Виж колко готино. О, човек, си да. И... Честерионето, но... всичко. Много елегант. Еми са на втория етаж. Тогава ще сложим малко анвил и така. Един анвил и какво друго да сложим. О, това червеното ми идва малко много. Нали? И аз съм на същото мнение по принцип, така че ме ще трябва да го променим. Само една сексийка. Искам аз да стана на ниво отново. Добре, може да измислим нещо друго, нещо малко по-сътъл. Да не... Чак така, скамазия. Да, да, да. Нещо друго ще може. О, тук тази сексийка също много добре стои. Да. И сега изплюх, там минах. Дойдох, фралих, заминах, стана работа. Да, добре, я да видя тук от нашите клейни, какви други бих могли да сложим загоре. О, човек, нещо започна ми хареса толкова много. Ако направим ета схема... О, това виж, лайм глейст. Виж кой яко изглежда, човек. И това между другото е супер яко за колони. Това си го представям на колона, човек. Да, това ще е доста добро. Ако комбинираме това нещо, лайма, с някакъв тъмен блок, примерно... Не, много ще е тегаво. Ако направим тъмна стена, не знам как ще изглежда това. Но виж, и тъя работи като килимите на Фризича. Да, килимите на Фризича. Да, аре с тях. Аре с тях да пробвам. Бих изглеждали много яко и сравнително лесни за направването. Колко си помня от това, искаш само да... Черновица. Даже знаеш за какво си мислех? Ние пък нямаме много черна вълна. Ако направим и така... И още едно трябва тук. И виж, да стане и така малко шахматно. Виж какво мислиш за това? Добавя малко повече интерес и дълбочина в самите стени. Да. Все остана само да добавим нашите тежки бюра и работи. И смятам, че сме почти готови с интериора. О, естествено, да. Трябва да направим някакъв път за самото мазе. Който нямам идея как ще стане. Ще го измислим. Да, аз ти предлагам да направим тук бюрото. Добре, аз между другото се сетих за нещо. Сега ще взема нещо отвън и идвам. Така, малко пистаняци. Ето всъщност малко и на теб вземи си и ти пистановици. Друго какво може да сложим? Това не би трябва. Пистаняци. Пистаняци. Пустиняци. Пустиняци, пистаняци.
Това как изглежда? Странно. Странно, да. Ще трябва да опънат пистено. Да, ще добавя малко стъпала. А ние имаме ли някакъв редстоун? Трапдор, отвън има някъде. Трапдоровици. Добре, сваме добре. Това тук, така, штоинг. Трапдорнизиям, за да може се влиза с едно. Ако примерно едната въртичка, ето тук има въртичка сега, така цък. Как изглежда това отвънка? Я момент. А това тук е горе? Ой, това изглежда окей. Само че да, аз си мислих направо, е това тук да е отстрани, така иначе имаме един блок, място. А, той има ли там? Да. Аз се знах, че има място. Добре, значи тук усваме това. Тук да си има примерно стъпалце. Смотам, че изглежда окей. Да, това е добре. Това е добре. Кефи. И сега честове трябва да сложим отзад. Да, малко честовици. И естествено малко седалки. Ето тук. Няма къде да сядат. Цик. Чикър. Какво става зомбайо? Зомбайо нещо даха ли се? Да, приключи. Толкова. Колко често да направя чудо? Колко честовици? Ами... Той нямаше ли готови? Я, чакай. Има да, готови трапти и честовици, да. Може ги наскамазиш тях. Взимам ги. Не слагаш. Така. Да са долепени ли искаш? Как предпочиташ? Да. По единично чаще, така да е по... А, тук да са. Да, да, да. По-скамазни. Да, изглежда яко. Даже ако ги дигнем и тук нагоре, примерно още един ред. Да ги сложим на рафт, примерно, да стоят. Да, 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 на рафт. О, на рафт ще изглеждат доста яко. Добре, как правим рафт? Примерно е така. Да, и в другия точно. А, така. И сега ги нареждам. Цък, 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 цък. Цък! Не. Цък. Малките белки да има. Да, ще ги напълним с някакви неща. Йоп, и това нещо... Подаваме се към аз. Ще изглежда доста яко. Да, бюрото изглежда супер. Скамазникс. Така една плоковица. Така една плоковица и така да има. Ще ги... Е, тук не плоковици. Е, да. Виж дръжките, какво сложиха. Дръжките. Плоковици има няма повече. Знаеш какво усетих за дръжките? Какво? Ако направим така... Е, не. Не, не, не. Става прекалено плок. Много плукня. Е, тук сложа крафтинга от другата страна. О, тук крафтинга за спа. Много добре. Много добре изглежда. Виж къде сложих крафтинга. Yeah. Елегант. Къде е? О, да, перфекшън. Да затвори барчето. Оп. Я че хвърчеш тоинговици. Аз правам така направо да оставим само това. Айтъм фреймовиците. Защото не става малко too much. Един ден би ми си иска да плокна някъде. Ма... Защото няма достатъчно, нали? Да. Добре, дай да сложим един тук, примерно, и така. Да има. И, примерно, ендър честовица. Аз си имам ендър честовица по средата им ли? Друго нещо, което ми се искаш да направя е да взема една дъртня, която бях сложил и така малко по-нагоре. Имаш ли стоун? Имаме трапдорове, нали? Имаме, да. А стоун? За стоуновицата не съм сигурен. Ще пробвам да сложа една скамазия сега. Ще пекна малко стоун, тук да ти покажем. Пайде, за потем вилите. Добре. Аз през това време търся трапдоровиците по принцип. В мен са. А, окей. Я дай. Ето ти. Фъргам. Трапдорни. Трапдорни да имам. Ще пробвам да направя нещо като секси. Добре. Аз тук се вземам с вътрешната част на да добавя малко детайли. Добре. Чай са, как беше? Нали промениха 30 пъти рецептите. Искам да направя фенс. О, да. Още един трапдор ми трябва между другото. Добре, аз също ще дам. Направо ти ги давам всичките. Окей. Ох, метнах ги вътре в бара. Сори. Нищо. Сега ще ги взема и тук. Штоинк.
Няма да се пада някоя хубава картина, човек. What? What? Човек, виж. Какво стана? Кинг Конг. Я? Кинг Конг в Майнкрафт. Е, това е. Стига, бе, човек, защо не... Една по-така картина. Оу, това не беше предвидено. Попаднахме тук. Изтърваме коня стана. Направим моб грайндър отдолу. Много паянтов път сме направили. Ще ме на клоните и го проби. Само влизаме. Чикър, тунг. Това е човек. Чикър, тунг. Слежай, ето тук. Добавих, виж, по темелите добавих се едно Fortify над под, да не стане Штоинг-тонг. Да не пропадне пак. Штоинг-тонг. И тук добавих една работилничка. До крафтинг тебел кефелите. Да. Много яко. Екстра. О, става перфектно. Направихме наистина нещо перфектно. Супер. Да, тия столчета са перфектни също. Ето кодат работилничките на Макефи. Колко почти не забележим, обаче ти предела. Да, доста добавя пълен лук. Да. Опа, чак. Чули ли то Штоинг? Чули само Штоинг. Откъде чуя някакъв Штоинг, дед прави цц. Браво, искам да тук, е. Да го преплеснем. Добре, аз между другото, знаеш какво сетих? Ние нямаме врата. Трябва да направим вратица. Сука, някой... Релак зорите. Я. Направо да заспи. Виж колко уютно. Розичка от тебе, колона. Да, е яко е за малко на дивановица. Така че да. Да. О, виж, може да се скача по леглата. What? What? Ето, това е тоска мазията. Найс. Другата мога да свърши твоите, ако искаш. Да. Определено ще го направя това след малко. Добро добавих тук е решетчица малко да си имаш прави си като си легнеш тук. Цак. Йоп. О, вратата стана много скамазна. Отвън. Значи къде са леглата? А, ето. Такива доста интересно, да. И с решетчицата става перфекшен. Добре, да се качим тук горе на втория етаж и да видим там каква скамазия ще направим. Защото там малко нямаме покрив, трябва да измислим и покривовица. Штойн! Давай да излетаме. Айде, раз, два, три. Штойн! Чувак ти удари. Начало на булъсня. Тежка. Нашия магазинец. Нашата тежка магазиновица. Скамас шоп. Скамас шоп изглежда великолепно. Много ме кеф, човек от банк хак изглежда. Да. Аз даже, опа, така забрахме малко да затворим сградата. Обаче, чакай, слизам по стълбите. Ще го оправим. Давай, влизай. Ето го първи етаж. Първи етаж, тежък първи етаж, много макив как направихме първи човек. Първи етаж е перфектен, това е един от нахуйте интериори, които сме правили. Да, просто е жестокост. Супер, всичко е изпипано. Даже нещо за който сети. Момент само. Секунда, искам да взема нещо. Добре, аз постарам ще обясня. Има си и пространство и същевременно не е пренатрупано и виждате, че почти няма празна стена. Айде, килимец. Даже два да има. Две попи. Добре, това малко не стана. Стана малко крив килимец. Екстра. Да имаш в екс. Виж колко дълбочина добавя това. Леле, това много е кефи. Интериор е... перфектен. Но... Тук имаме като GTA-вицата тревица. Да. Разбира се. Вътре в... Имаме на горния таш. В къщовицата. Тук трябва да затворим малко дупката, защото ще протече, тук ще стане скамазия. Ще затворим, спокойно. Даже аз тук имам малко стъкла. Знаеш какво ще направим? А така, затваря. Друг любим мой елемент във всяка една сграда е да има е такива готини честчета. Да. Детални. Тук така... много детайл добавя това нещо, просто наистина. И особено това така малкото прозорче. Погледнеш и е така Штоинг, докато се катериш. Да. Скамази от всякъде. Прозорче да скам аз, да. И тук. И влизва в стаята за хайстовете. Да, тежката скама стая. Да. С всичко нужно. Което изглежда много добре. Ето ги мутрите. Така чернени мутри, които не пазят тъмшко постоянно. Само ми кажи нещо и ще те слея с паважа навънка. А така.
И вижте прекрасния купол, който ни позволява и купола да се осветляваме през деня. Да. И даже да се гледаме е тук гигантското нещо. Опа, между другото намерих така една дупка в покрива. Да не протече покрива, че стане лошовица. Дами и господа, това ще бъде всичко от този епизод в пакта от Люска Масти. Йоп. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако така не забравяйте да струшите лайк бутоните на двата клипа, и този на Файс и моя. Не забравяйте да коментирате дали ви хареса Хайст стаечката, дали ви хареса Скамас магазина. И за още много такива епизоди не забравяйте да струшите и коментарите. Точно така, чухте го. Подарете едно пиле на този лайк бутон, ако искате двамата скамазия в пакта да подчиняват всичко. Също така, не забравяйте да посетите Instagram, Facebook, всичките си работи, линкове ще има долу в описанията. Така че, ще тонете ги и с вашето си на следващия път. Чао! Чао!